Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Вчера случайно проверих онази така интересна статистика за това колко хора гледат без да са се абонирали. И познайте, числото нараства. 48,6% от гледащите не са се абонирали. Значи искам днес да спукате с бутона и след няколко дни, когато излезе статистиката от днешния ден, ще я кача в клип. Така че давайте, вие сте. И има едно нещо, което съм сигурен, че ви вълнува преди да сме започнали. Мърч дропа, който пуснах вчера. Първо, линк към всички продукти ще може да откриете долу в описанието, а те са. Започваме с мешката, после имаме свичера, като освен отзад, така и отпред, тук имаме Shadow Hex, защото от мен, както виждате, и тениската. И по същия начин имаме на гърба, като в момента се вижда обърнато, това е понеже аз съм си обърнал камерата, иначе не изглежда така. В действителност е ето така. И се разчита. Но ако трябва да оставя тази камера, когато гледам надясно, лицето ми отива в другата посока. След което имаме седмична програма и тъй като тази е семпъл, е до 6 часа, но апгрейдната, която продаваме, е до 8. Понеже вие ми дадохте обратна връзка, че някои хора от вас имат и до 8 часа. Следват тези мега яки стикери за тетрадки. Имаме химикалка, на която имаме гравиран надпис Shadow Hex, който може да изчезне само ако струшите химикалката. То, тя лично най-много ме кеви, понеже е мултифункционална. Имате мека гумичка отпред, която може да си ползвате за телефона. Като разбира се, някои от вас питаха дали може да пише, може, разбира се. И ето това тук, пък е стойка за телефон. Като разбира се, не да я държите като мен, а да си оставите на бюрото или масата. Като всичките тези продукти са лимитирани до края на септември. След това, никога повече няма да бъдат пуснати за продажба. Има и два бъндала, малък и голям, чрез които ако вземете определената комбинация от продукти, единия ви излиза безплатно. И тъй то, всичко друго зависи от вас. Последно нещо преди да започнем е да ви напомня, че имаме промокод в Winbet, който при първоначален депозит ви дава бонус до 100%, стигаш до 200 лева или евро, при втори депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Може да получите този бонус само ако акаунтът ви е нов или не сте депозирали до този момент. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а вие не играйте казино, ако сте под 18. И най-после дойде време да си сложиш слушалките и да видим какво ще открием днес. Мигрена казва, че ще продава. Започваме с Жоро. Дъщеря за 1000 лева. Продава мъртвата му дъщеря за 1000 лева. Как става това, бе? Целия с плюнки. Разбирате ли се с някого от семейството, от фамилията? Разбирам се с тия деца в Англия. Тук присъстващите с никого не се разбирате. Не. Не се разбирам с никого. Само с уйовете си, да сай бе! Само с тях се разбира! И с уйовете, с тази не! Чули, господи? А, така, дайте ли по телевизор да кажа, че съм казала да седе уйовете. Мигрена казва, че се продава. Обаче не отричаше, че е така. Това да прави, ба, дао, всичко стана паприкаш. Левия, да. Ко? Добре. Ао, ще пива бушоните! Алили! Исмата преба нещата. На гълта се съсажда. Исма, какво да прави, Абдал? Алеле, и той почернял. Марина, като Аладине? А, объркал е, да? Всичко тук стана паприкаш. Е, тъй като влезеш в перник и като видиш някой голф без катализатор. Какво да направя? Миличкият той. Ай, излезте малко така. Какво да правим, Абдал? Да се прометрите. Нещо отзад стана, дай да отидем да виждам. Дай ми инструмента, сега ще ви дам служаб си висъва. Ай, лей, сега ще стана още по-лошо. Какъв е той Optimus Prime, бе? What? Е, това не го очаквах. А той приказва на друг език. Исма, то ще го удрям с малкото брадва, казвам ти. Ще го убиеш, да. Пуснете оръжията и ще съм принуден да ви ликвидирам. Хубаво. Как бързо ги хвърлиха. Ама...
Спонжоб. А, не, да. То се е оня... зеления... жената котка... Абе... Трансформатор. Те не кеба, бъд. Бераба, Арматур Ефенди. Марин, чакай, е. Опа, леко. За няма да си желязам. Аз съм Оптимус Прайм. Е, откъде казваш беше Арматур Бабайт? От планетата Кибертон. Търсят двама паднали от моята планета. То се е румански купанар. Таз махла не съм е чувал. Марин е десна. Е, този епизод не съм го гледал. Трябва да го намеря и да го изгледам определено. Колко взима за едно участие? Еми, едно участие ми е... Совка! Зависи какво искат, ако съм с оркестра. Много по-скъпо. Всичко? Пълна програма? Да. Колко? Еми... 2-3 хиляди марки. Да знаят, когато край сме, младоженците си правят сметката. Колко взима за едно? Смятайте сега колко ги иска. 20-30 хиляди марки. Папа! Какво става тука? Папа! Тате! Пинка си. О, това ще бъде гадно. Иу. Дали се събуди? А, събуди се. О, само да ми се отдаде такава възможност, ще го направя и аз. Здравейте, приятели, аз съм Слави от The Clashers и днес няма да има геймплей на Clash Royale, но ще правим нещо много по-интересно. Ще анбоксваме и ще показвам някои работи, просто не е готино, получават се едни гадни ефекти. Та, малък sneak peek, какво предстои в епизода? Ето това нещо е първото, за което ще говорим, но само след малко. Разбира се, отзад има, но това след малко. Защо? Другото е, ето, този... огромен и тежък пакет от Озон, който ще разпакваме и ще ви съобща какво има вътре всъщност. Леле. Добре, нататъка не беше забавно видеото, затова просто го скипнах. Я, левака! Един логически въпрос да питам. Може ли? Какво? Един логически въпрос. Давай! Това ще бъде нещо елементарно сигурно. Ако държиш 1 кг желязо и 1 кг памук, кое е по-тежкото? О, не! Не! Памук и 1 кг, бе! 1 кг памук, 1 кг желязо. Еднакви са! Кво? Желязото! Не, това не чух отговора. Чакай, аз съм по-умна. Я пък повтори, мопвай, бе! Дали? 1 кг памук имаш и 1 кг желязо. Кое е по-тежкото? Ами, ако не е желязо, ще е памук. Откъде знам? Памука ли е по-тежък? Не! Това е по-умната версия. Оле, заболя го главата, момчето. Мука е много тежа. Обича, само ли ти въпрос? Стига толкова за днес. О, хило. Какво става тук сега? Оле, погледна за една секунда и... жена му направо му щупи главата. Ох, много ме сърби, обаче знам, че не трябва... Айде, мъничко, само ще го печеш и то ще спре. Спирам. Това не беше малко. Ох, иде по-добре да го ударя. Така ще спре. Не гочиш, Изабел, не гочиш. Бре, ще го ударя още веднъж. Не, ох. Аз пък понякога се хапя. Няма да го питам. Не знам защо. Ох, не мога по-силно. Само аз си го правя. Ох, май не ми остава друг избор. Май, то трябва как да направя хикчето. А! Айде сега вече със сигурност това... ще спре да ме сърби. Да. Гадни комари. Ето, готово. Да, минай. Не, готово. Ох, много ме. Рип. Не знам защо, ама като си направя кръст, ще ме сърви повече. Бащата всяка сутрин. Ще ги побъркам тия мискарници, ще ги побъркам. Градът гори, с коя си ти, Лена Иля. Ти верно, милата жена. Верно те фащат някакви извънземни. Здрасти, мила. Фрас! Добре, днеска защо пуснаха сирени по обяд? Сирене? Бащата такъв тук, що се е спанал и не знае какво се случва. Прибирайки се вкъщи се дълга нощ. Ау! Да пази Господ един ден, като пробвам алкохол. Някаква игра?
Ще накарате жената да пробва. Нагоре надолу. Ай, така, пази ги. Оле, ле! Ай, си да тази главата! На тази май ще изпугат главата. Оле, той я троли! Ау! Ау! Бой! Бой! Ляв, десен! Тя не осъзнава ли, че той я е бала? О! Порке, аши, но! Това заболя! След 10 дневна диета, сварих кантара в мазето. Еми, пак поне нещо е свалено. Само в разлук и банско. Така, това го видях, снимах го и след това снимката ми я нямаше в галерията. Не си спомням кога точно ходих в банско, но да. Точно го засякох. Ме хвана много ячия, нямам снимката. Не знам какво се е случило. Някой извънземно ми е взел телефона и е изтрило. О, не! Пръц наляво, пръц надясно, завърти, завърти, завър, завърти. Пръц надясно, пръц наляво, завърти, завърти, завър, завърти. Еф, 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 еф за мирисца, еф, еф, край. До сега не употребявам, ама все някога ще влезе в употреба. Съжалявам, направете че трябва да си го случва така. Предполагам, за вас ще е много шокиращо. То всички това, знаят! Сега ще го кажа, нали? Отново. За не знам който. Okay. Да, каза го. Добре дошли. Да, няма да си направим... Ние с Иди една пейка сме купили тук преди 2 месеца и още не мога да я сглобим. Вие за бебе говорите. Плюс това аз и имам приятел. Тя си няма. Как експозна! Ама тя имаше бая дълго време. Гадно. Да спиш първи клас. Ти сега ще ми спиш ли? Абе, Иване, ти... Ти шлупам отзад. Не спиш, бе. Не, госпожо. Мига бавно. Защо? Подрявам вас и... Нищо. Той даже подпухна умиля. Двойка. И в 8 клас, леле, как хърка. Разтреса се. Ай, Уолтър, ко правиш, бе? Ти да не спиш часа ми, бе. Ох, аз мъжа пак погледна към мен. Кво ще иска с тя? Ей, наркодилър, на теб говоря. Спиш часа ли ми, бе? Отговори ми. Нема, дърта пъстърма. Просто горната ми глава е паднала на чина, защото има гравитация. За сигурност никой не би го казал толкова културно. Добре. Когато си бил на 6, сестра ти е била 2 пъти по-малко от тебе. На 3? Сега си на 60. На колко е сестра ти? 57. Букил. Както са няма връзка. Както са лед чат. Си усети ли? Ей, какво? Добре. Не. Когато си бил на 6... Бати Бойко, бати Бойко. Управляваш много лошо. Дърката да ти попа. Танък ме за смяк Европа. Ти е то! Бати Бойко, бати Бойко. Втори куплет. Из Европа той патува. Навсякъде пътува той. Из Европа той патува. А народа му гадува. Бати Бойко. Ей, че това е добра песен, бе. Това трябва да го пускат всяка вечер преди новините. Мхм. Ама не само за него, а за всичките управляващи трябва да измислят такова. Как се събужда последният човек от компанията, който спи? О, да! Давайте. Раздрънчете му се на главата. А е той нашия, обаче стабилно е запердил. Вътре пълен мрак, как да стане? Айде, раз, два, три! Оле, той е номер като тръгна да го правят. Изобщо не се покривай! Ставай! Пича май няма такива намерения. Аз ако съм цял ден ще седе да му думкам на главата. Айде, Мечо! Тая мърша научила и робота да не ми носи алкохол.
няма да му мисля, микрофона да избяга бутилката. Да ми писва. Давай, гония! И каза Чишо Гошо, искам ръката на дъщеря ви. Това ще стане лошо. Колко пари изкарваш? 9000 лева изкарвам на месец. Добре. Аз на дъщеря ми и давам по 8000 лева джобни на месец. Аз и тя ги броя. Чишо Гошо. Ай си тя ги броя, вика. То тя не го издържа, не той нея. Скъпи, положението е такова. Скъпа, положението е такова. Ехо! Има ли някой? Скъпи. Така. Намерих как да целувам Пешо, докато сме прави. Той Пешо е цял стълб, бе, брат. Майко мила. Така. Тук виждам сигурно 1,60 срещу 1,90 и нещо 2. О май гад. Рататуй. Рататуй. И го хвана. Добре, не така изглежда сладко, ама като го видиш по пътя... Размислих, май. О май гад. Изглежда много щуплено такова. You've been very drunk for the last hour. Me or you? You. Сутринта ще се събуди с мая тежко главоболие, май. Какво е това? Оп, подхлъзна се! Ай, това е цял язовир! Боже, господи! Уж, добре дошъл на Балканите. Колело! Той 70! Ау, локва! Милото детенце! Така си спомням, аз един път бях от главата до петите в кал. Гумата ми подхлъзна и дрифт из калта. Ама с тялото, не с колелото. Никой! Нормален паяк в Австралия. Моля! Далеч от мен тая държава. Не че ме е страх от паяци или от такива неща, но това определено си е плашещо. Представям си човек с фобия. Как би оцелял там? Първия ден от неговата работа. Какво ще стане? Някоя пратка не си е на мястото и направо му откъсна главата. Какви мисли минават през главата, докато тренирам? Ох, не мога повече! Последно! Майко, втора серия вече ми се умира, нямам представа как ще изгледам до последната, брат. Нали? Днеска без то ядох хляб с яйцата сутринта, дали да ни го пиша почивка целия ден. Ей, бурто, ти жена ли си къв свет, трябва бившата като ви да и сърве, бе. А! Какви мисли мина? А пък точно никога не ми е минало през акъла. Няма и да ми мине. Мамо, не, чакай, чакай. Класическо семейство. О! Шове, ти сигара ли пушиш, бе? Фу, не те ли изсрам, бе? Я ще съжалявам, наистина много съжалявам. Виж, момченце, на баща ти няма да му кажа. Обаче, обаче? Ти веднъж, види ли, чуя ли, че се докосна от това лъгно, аз ще те убия. Ясно ли съм? Моля те, не ти му кажа, моля те. Обещай. Ако бащата разбере, вече съжалявам, ще стане наистина много страшно. Мириш ли на цигари? Кои цигари? Аз от 12 години не пушам. Но ти не пушиш, аз не пушам. Кой ли е пушил? Георги ли пуши? Оу! Не знам, аз намерих една кутия в джоба му. Оу! Не са били на приятели, но... Не го ли са били? Георги, ела тук една! Леле! Какво друсане, мале, мале! Оу, защо казала това? Не съм казала, Жорка, не съм казал аз. Баща ти те е видял, той е знаел. Защо си още буден, бе? Стоиш докъсно в Америка. Добре, добре, аз... Задъблява се! Не стой докъсно. И ся! Добре дошъл на Балканите! Ма, пак до сутринта ще седим, а? Нали? Колкото искаш, но утре сутринта става с мен в 6. Губиш си най-целеното време за сън за някаква тъпа игра. Направо толкова съм разочарована от тебе. Мамо, просто гледам филм. Ха, отговаряш ли ми? Да събуда ли бащата и да видим той какво мисля по въпроса, а? Следващия път, ако се върна и не спиш, ще скъсам кабел на телевизора. Лека. Защо си още б***? В когато за първи път отиждаш люлин и аз си пресни! Това е през 2017 май! Майко мила, най-гледаният ми влог, това нещо има 1 милион.
Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.